Днес в гласа на специалиста говорим за онкофертилитета с акушер-гинеколога доктор Мила Кайрякова и с онколога доктор Димо Манов. Здравейте, благодаря ви за това интервю и възможността да го направим. Да започнем по-отначало и по същество. Разкажете накратко какво стои зад понятието онкофертилитет. На първо място здравейте, благодарим за възможността. Онкофертилитетът е едно, бих казал, сравнително ново направление в медицината, което стои на кръстопътя между медицинската онкология и хематологията в това число и репродуктивната медицина. Съответно, тя се занимава основно с съхраняването и реализирането на бъдещите репродуктивни планове на пациенти, които са диагностицирани с онкологични заболявания. А какви са възможностите за запазване на фертилитета? Здравейте от мен и аз благодаря, че съм тук. Възможностите са доста разнообразни. Това, което е най-разпространеното, за което повечето от пациентите са чували, е така нареченото съхранение на яйцеклетки. При мъжете това представлява съхранение на сперматозоиди. В някои случаи предпочитаме да замразим цели ембриони, тогава когато става въпрос за момичета, които имат партньори, имат семейство. Когато става въпрос за тинейджери и за деца, можем да предложим съхранение на яйчникова тъкан или на тестикуларна тъкан, които след време да бъдат върнати обратно и съответно да бъде стартирана процедура или сами да пораснат яйцеклетките или пък сперматозоиди, или ние да стимулираме. А какъв е психологическия ефект върху пациента от такъв тип процедура? Със сигурност положителен. Това, което наблюдаваме и ние при нашите пациенти, а това, което показват и проучванията са, че това дава една допълнителна мотивация за пациента да се лекува. Самото заболяване, самото лечение е труден и дълъг път за пациента, така че това, че имаш сигурност, че ти ще се излекуваш, че ще можеш да станеш родител, ти дава една мотивация. Още повече, че проучванията показват, че много често пациенти, които не замразяват яйцеклетки и сперматозоиди, в някакъв етап от лечението се отказват, защото просто нямат мотивация и желаят бременност и се страхуват, че ще загубят точно тази способност да бъдат родители. А колко време след последния етап на лечението една жена може да стартира плановете си за забременяване? Тук отново отговорът зависи основно на базата на какво лечение е проведено. Безопасният отговор, който може да дадем на почти всички пациенти, е около година след приключване на активно лечение, ако особено той е включвало системна терапия под формата на химиотерапия. Ако говорим за, например, ендокринната терапия, която доста често използваме при пациентки с рак на гърдата, там периодът, който обикновено залагаме, е около 3-4 месеца. Ако говорим за прицелна терапия, която също използваме при немалък брой от онкологичните заболявания, там конкретният период зависи в зависимост от медикамента, който използваме. Така че тук винаги апелирам пациентите да поддържат една добра връзка с лекуващият екип, за да се обсъждат тези репродуктивни планове и съответно да няма изненади. Разпространена практика ли е у нас новодиагностицираните онкопациенти да бъдат насочвани към консултация с репродуктивен специалист? Разпространена не бих казала. Това, което наблюдаваме е, че през последните няколко години, може би защото и ние поехме такава инициатива, стартирахме кампания за информираност на пациентите, все повече пациенти се насочват към нас и колеги изпращат пациенти, но със сигурност не бих казала, че е разпространено. Това, което мога да кажа, че ние направихме, за да бъде по-достъпно за пациентите, създадохме един сайт Запазиме, в който пациентите могат да прочитат всичко за заболяването, по какъв начин терапията уврежда репродуктивния им потенциал и кое би било най-добре за тях, по какъв начин може да го съхранят. Колко струва на един онкопациент да съхрани надежда за бъдещето? Да позвани. Това струва за един онкологичен пациент. Центъра по асистирана репродукция финансира пациенти с онкологични заболявания до 34 годишна възраст, така че за тях абсолютно всичко е безплатно. Ние в болница Надежда сме поели инициативата да предлагаме безплатно възможност за съхранение на пациенти, на фертилитета при пациенти и над тази възраст. Единствено, което заплащате, е лекарствата. Всичко друго поемаме ние.